Добре дошли в залата на Съдебен спор. Как сте? Добре, ей така в хора, много обичам да ми се отговаря. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Честит Никул ден на всички! Днес съм Николай. Още преди 41 години е трябвало да бъда Николай, ако съм момче, но уви, питали баща ми. И сега какво? Ако беше момче, щеше да е Николай. Наистина ми е много, много драго да се видим и да ви представя нашият пристав Николай Спасимиров. Много ми е драго, честити манден, Ники. Благодаря много. Сега сериозно. Предстои да разгледаме иск срещу снаха, която е обвинена в кражбата на 400 грама злато и 96 000 лева. Не е малко. Никак даже. Но преди да разберем подробностите, нека заедно си припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищецът Коста Чулаков бе завел иск срещу майка на третокласник. Вие плачете, децата плачат. Голямо реване е паднало тук. Явно, аз не съм ги разревавал тези деца. Аз само отирах и казах, че повече няма да се виждам. Кое ви развесили? Вашата реплика, което е господин 130 кг, не може да се оправи с 29 годишни. Ответницата Ивелина Костова се представляваше от служебен защитник, който успори иска. Пуловер е друг. По да, първа точка. Да, да. Второто, което е това, тук дупка ли е? Не. Няма не, дупка, това е етикетче. Значи, това е етикетче, да. Не, това букуче принцип... някакво тук, май. Да, чакайте да ви го махне, че тукуви. Така. Ищецът спечели категорично моралния вод, но загуби делото. Но поради липса на доказателства съдът реши отхвърля претенцията като неоснователна и недоказана. Закривам заседанието. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищеца Сезгин Хасан. Здравейте! Ищец Сезгин Хасан от село Ясеновец завела иск срещу снахата на брат си. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Ирена Караколева. Ответник Елисавета Михайлова. Не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Добре дошли на двете страни. Адвокат Караколева, не сте за първи път при нас? За втори път съм. Имам такъв спомен, да. Пожелавам ви успех. Сезгин, как сте? Добре сме. Добре сме? Да. Повече от един сме. Притеснен ми се струваш. Може ли да мина на ти? Позволяваш ли ми да ти говоря на ти? Да. Притеснен ли си? Или по-скоро така всичко ти се струва малко ново, все пак си тук при нас? За пръв път, нали, идваме. За първи път ли се показваш по телевизията? Да. За първи път. Това е голяма работа. Ще очаквам да ми разкажеш абсолютно всичко, защото са намесени твои роднини и много голяма сума пари. Аз като четох нещата, просто не мога да повярвам. Зато и стигнахме тук до вас, нали? Еми, така е. Понякога го играем последна инстанция, което си е абсолютен факт. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Facebook. Знаете, че Съдебен спор е изписано на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото ищецът Сезгин Хасан или за неговата снаха Елисавета Михайлова, която е ответник. Но не забравяйте, може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-6363-444. Потърсете ни и ако сте вписан като адвокат и искате да бъдете служебен защитник при нас. Ето това е една покана, която отправяме. А след кратко прекъсване ще видим и ответната страна в спора. Браво! Е така да гори! Здравейте отново! Продължаваме излъчването на 339-и епизод на Съдебен спор. Не можах да се въздържа, извинявам се.
Ищецът Сезгин Хасан е завел иск срещу снахата на брат си, която упреква в кражбата на голяма сума пари. Освен това обаче и злато. Ответницата Елисавета Михайлова се представлява от служебно назначен адвокат Ирена Караколева, която спорва иска. За кражбата е арестуван и задържан братът на Елисавета, но според Сезгин именно тя е инициатора. Ответницата отрича да има нещо общо с кражбата. Казва, че Сезгин е ходил с брати по машинки и леки жени и е измислил кражбата, за да оправдае пред жена си липсата на пари. Става все по-интересно. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Джоро Игнатов, на когото дружно продължаваме да скандираме името. Джоро! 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 Здравейте, Елисавета Михайлова търси. Вие ли сте? Да. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Сезгин Хасан, който е брат на вашия свекър. Господин Хасан твърди, че на 18 януари тази година от къщата му са откраднати 400 грама злато и близо 100 000 лева. Да бъда точен, сумата е била 96 000 лева. По неговите думи, кражбата е била извършена от вашия брат, като в основата стоите вие. Замесени ли сте в подобно престъпление? Няма такова нещо и той е лъжа. Откъде са тези 90 хилядила? И сега 200 грама бяха, сега 400 грама станаха. Брат ви е арестуван ли? И към настоящия момент? Да. Защо е арестуван? Еми не знам, нали е арестуван, защото... Е как? Да не сте се поинтересували защо е арестуван брат ви? И... Той в село ясно отишъл за дърва или не знам си какво. И там зарато или е той задържан. Не знам, аз не се интересувам за такива работи. И от брат ви не се интересувате дори? Не, няма работа. Каква се страст? Защото той на намеси, не знам, той нещо направи, не направи ли, той си знае. И аз виж по какъв начин паднах чак до квартирито. Защо твърдите, че именно госпожа Михайлова откраднала въпросните пари? Не, защо гагата с маймуна? Значи сега тя всичко, значи тя е организаторката инция. Извика и полиция, и когато една година детето няма страшно проблеми. Тя е организаторката, тя е инициаторката, значи организирал, извикал брат си от добри дял да дойде тук. В Ясенец, моя дом. Парите ги знаеше къде са точно в раклата. Всичко, аз както си знам, виж как плачи вече. Се оплаши. Защо се плаши? Защо избяга тук да живее? Защо бяга от хората? Защо я сам? Госпожо Михайлова, няма от какво да се притеснявате. Няма, ушак, ушак. Остей сега, той се прави. Може и да превеждате. Да. Да варят при брат ми, вика. Него да го питат, да спитват, вика. Брат ми, вика. Добре да... Имате ли представа с кого говори? Да, с мъжа си. Той е съучастник, той ми закарал парите там. Това не са, господин Игнатов, не са 100 лева. Това са 100 000 лева. 400 грама злато. И на вас ли се чуди? Да. Може ли такава голяма сума пари да съхранявате вкъщи? Господин Игнатов, значи защо ги съхранявам вкъщи? Защото продадох си къщата. Какво хорих? Даже на деня съм дал 7 000 лева. Не сте ли чули за банки и трезори? Да, ще, обаче нужни ми бяха тези пари, нали, да купвам и си правим търговия, нали, с ореки. Обаче тя много бързо направи работа. Извика брат си, вземайте парите от тук и чезнаха, взимаха ги изобщо. Тя да ви кажа. Единствено тя ли знае къде се намират парите? Единствено само тя знае, значи. Единствено. Касата е намерена. Тя е единствената са подозрена. Да. Как си обяснявате факта, че тя тогава не е задържана? Единствено тя знае касата, значи. И братвичката им набрадва. Ей, каста я намерихме в тях. Каста я намерихме. И с братва. Вижте как сега. И за той ви казвам, нали, само се спираме тук, че направя някой, не искам да направя някоя бяла тук. Кой се е заканвал, че ще ви убие? Той се заканвал, втория ми баща казва, всичките мои хора с тях, той стана и до сегашни. Взема си той лъжливи свидетели с пари. На втория ми баща искаше да дава пари, че да казва,
не знам си какви глупости. Ама за това и казваме, че това ти казваме, ще си доказваме. Нейният втори баща разобличава ли я? Точно баща и втория баща казва човека, ела вика, аз ги продадох гривните. Елисавета не може да ги продава, защото... Крацатите златни бижута бяха ли намерени? Не, не са намерени, обаче човека ни извика. Дайте да варим. Обадих се в полицията. Обаче нещо така стана, тя идва в Шуме и ги е събрала пак. Те бяха разведени. Радостта ми как си дала 7000 лева и на втория баща ми, ако си дала 7000 лева, и той ще си да ти стане длъжник. Госпожо Михайлова, какъв му е интересът да подкупва хора и да говорят небивалици? Няма той, той свидетели лъжливи си фащат и да докажат... Еми, защо му е да го прави? Защо иска да ви набеди? Защо лично не искаме да набеди? Аз нямам никакво общо с той нещо. Брат ми, ако е направил, направил, аз нямам никакво общо. Брат ви знае ли къде се съхраняват парите в къщата? Той като бега ще бяха много по машинките, отиваха комар да играе. Да, комарджии сте били. Да, господин Минато. Бяха, той беше, живееше тук в Ясонец, т.е. брати, затворника начин. Живееше в... бяхме съседи там. Обаче той изчезна, откраднал дървета. Тъс маймуна на фразо, да не са, нали, приказваме се. Госпожо Михайлова, докато търсихме в кой апартамент живеете, ваши съседи се оплакаха, че също им е изчезнало златото. Съседката, която живее в апартамента до вашия, да, и подозира, че сте вие. И това ли е съвпадение? Да. Бе, светите на мене прави. Да, бе, ще кажа сега всичко долу. Не прави, то се ездим прави. Той вече благодаря заради брат ми, на мене са нахвърли. Не заради брат, брати не. Тя всичко е тя, само тя. Вие с брат ви обсъждали ли сте неговите пари? Да, какво направя? Колко годишна съм бунтара, аз 18 годишна. Какво крадна до сега от вас? Много неща се отказва. Тези 18 години, други неща изчезвали са от вас? Да. Един телефон изчезна на дъщеря ми. Творка, тя е открадна. От моя комшия, той е долу, сега ще даваме репортаж, пак 500 евро, пак тя ги е открадна. Имаше. И има един човек тук от нашето село пак за 5000 лева стока е откраднала пак тя. Има си доказателства, има си, намери си той. Дрехите си ги намери човека. Всичко намери, обаче никой нищо не може да направи. Но защо е в Разград, а не в Сливенския затвор? Точно той ние се чудим, господин Игнатов, начин ние се чудим на това нещо. Как не е в затвора тази жена? Защо не е в затвора? Е, той се чудим, тя тази жена много краде, разбирате ли ма? Много краде, много рад, тя цялото село я мрази и зато и избяга, и зато и тук живее. Ти беше да съня, да знаеш. Ти си мъж. Аз ще да съня, тето зарад мене. Нямаш право така да приказваш, разбрай? Нямаш право зарад мене всички глупости приказваш и да съня, ей, те езги! Ей, ги спреше, ей, ма! Ей, ги спреше, ей, чожуна! Няма тук кафа на хората. Вие сте мъж ви съпруга на госпожа Михайлова. Съпруга на госпожа долу. Да. То случая много стана тая работа, вече ми омръзна. Какво ти жалби ми пускай? Много дължи. Е, на две години деца има. Ама и аз имам деца. Аз имам деца. Чуваш ти ма, бе? Чувам та. Аз имам деца. Аз тебе много чух. Изкарайте ми парите. Няма пари, бе. Оня кредица си. Изкарайте ми парите. Оня кредица си лиши. Ти от мене какво искаш, бе? От тебе, жена си, ще изкара парите. Живея се, е. В къщата си не мога да живея се. Защо бягате от къщата? Защо бягате? Защо бягате? Защо ми искаш да събирам? Аз събирам за тебе. За кулима беше от капитарите си. Щях да ма заколи на брат ми, както направя в Германия го фана. Убиха го един микробус хора от сина. Кой убил? Той. Един микробус хора. Се изгин. Отиде чак в Германия. Брат ми работи. Може ли малко по-тихо? Вижте, може ли да говорите малко по-тихо? Тук чувам сериозни обвинения, че господин Касан е убил човек. Именно затова не дайте да крещите и се успокойте. Да не плащате детето. Кой е убил господин Сезгин? Хасан. То Сезгин, един микробус хора, от тук събра роднините си, отиди в Германия, не по брат ми. Панаха го, прибиха го 3-4 дена, го нямаше. Дадахме всичко на полицията. На хората го изгрили в желязко, в Чичун.
Два дена и го предадаха в понеделник на полицията. Той би брат ми на зор, кара брат ми да кажете парите му. Ние не му краднахме пари. С какво се занимавате? Как си изкарвате пари? Орех изкупвам, яло прави. Я се довед сало прави. Може ли да се карате на български, за да ви разбирам? Карите се, ако обичате, на български. Имате ли доказателства, именно, че тя е съучастник в извършената кражба? Касата е в тях, намерихме, господин Игнатов. Касата е в тях. Въпросът да каса беше ли открита при вас? Да, питайте. Касата, да. Излезе от нашата къща, от моята къща излезе. Как си го обяснявате? Какво прави неговата каса във вашето жилище? Кой намери? Аз бях с малкото дете, вътре бях. Аз дете гледах, 9 месеца дете гледах аз. Зарад тая работа. И оставих жената и дете гледах 9 месеца аз. Друго нищо не мога да кажа. Аз се реалното правя. Ние отговорихте на въпроса какво прави неговата каса във вашата къща. В моята къща касата излезе. Да. Излези, къде се взе тази каса? Крадеца, той е крадец, аз не можах да го видя. Аз на него един месец и още чак да му дадам. Той изял парите. Изял в Германия парите, всички пари. Кой всъщност е крадеца според вас? Той е брат му. Не е брат? Да. Той е оригиналният крадец, е той. Елисавета, вие с вашия брат коментирали сте имотното състояние на господин Хасан? Ама той от тях, защо моя брат, отиваха на машинки комар да играят. Ядаха, пиеха по и отиваха и двамата. Там изяде си парите и хвърли върху брат ми. Няма какво да каже на жена си заради това. Брат ви, знаеш ли Сезгин къде криеше парите? Ама той с него много бегащи беше. Неговите пари, отде ще знаем. Аз не знаех неговите пари къде да ги държи. Тя отде да знае. Кредеца, той фана. Брат, е хвана, брат ми, не дей да го занесеш с вас, не дей да имаш с него. Сега е в килията. Ще върти от него. Ама те на моя мъж се караха, дето не иска брат ми. Ти викаш, али бе, ни го закача и викаши. Сезгин стана с него дупегащи много. Нищо да направи. Само глупости. Това са глупости. Значи те наричат има имуна. Да, няма, добре. Сега, господин Игнатов, то си избяга и са откраднал дървета и избяга, нали? Избяга. Една година го няма този човек. Откъде знае, че аз съм си продал къща, продал съм си орехите и от касата извадих 7000 лева, дадох на нея, тя знае къде е касата, къде са парите, всичко. И... Но тя друго каза, че сте били дупе и гащи с нейния брат, ходили сте заедно по леки жени и по машинки и той е знаел всичките ви тайни, включително и мястото, на което сте съхранявали парите си. Аз парите не мога да ги кажа, на него лично той е затворен. Тоди за твоите пари ли, тоди за тъни знам. Ти пак не знаеш, ти дето много знаеш, ти всичко знаеш, правиш се на ударена. Госпожо, вие откъде се взехте? Аз съм ожелязко и стям на етърва ми, снаха ми тъс. Ма вие тук непрекъснато приеждате хора, аз не мога тук да ви усмисля кой такъв е. Тялата работа с брат си направи, ти мошенничко. Зная всичко, таксито за 3 часа, за какво е вика таксито ти, ма? Язък на тебе, язък на тебе, ма. 20 години дете нямаш и Господ ти даде заради парите и златото крадне и 100 000 пари, ма. Гладна си, жадна си. Гладна си. Купеян вие си си. Ще ми пеян вие си. Но докса, докуза ни имиш. Серийни, серийни. Бе, Голям купон заформихте. Елисавета, маймуната, както ти я наречи. Какви бяха тия? Какви са тия турски терористи? Ама тя жената се Елдоса и тя е като една терористка и тя просто... Тя е словесен терорист. Много е опасна, бе, много. Ама в смисъл, бе, така просто си ги плещи, това ли искаш да кажеш? Да. Ема тя каза, че ти, например, си убиец. Убил си човек? Ще каже всичко вече. Тя казва, тя си сменява и показанията и зато и прокуратурата не може да си свърши работа. Полицаите не може да си свършат работа. Сият
прави нещо и не можем вече да вървим към делото, да се образува делото. И аз искам, нали, да се образува делото вече и да свърши този случай вече, да свърши. Да свърши, скоро да няма свърши. Да свърши, да ти кажа. 96 хиляди лева ще дължат, ако година. Е вярно. Ами как да не е вярно? Оригинален крадец, това не го бях чувала, но вече го имаме и него записано в... Тоест крадеца, крадеца нашите бе... Нашите мемуари. Той си живееше в оригинален добър дял, Търново. Има и фалшив, сигурно. Кой? Кой крадец? Оригиналният крадец къде живее? В Добридел, брат, иначе. Да. На Тасили Света. Е, нали беше арестуван? Не, не, нали, преди кражбата. Да. Живееше в Добридел. Той стана откранал някакви дървета ли? Кой е откранал и полицията го, нали, го търси? Пердета ли откраднал? Дървета. А, дървета, аз ще пердета. Да. И... Добре. И си живее в Добридел, Търново. Една година го няма. Той избяга, значи и го няма. И чакай сега, имаш да разказваш и пред съдията. Тя трябва да влезеш, започне съдебния процес. Само ми кажи, ти на машинки ходил ли си с братя? Ходил съм. Да. Това означава ли, че и по жени си ходил? Не. Айде сега, признай си, де! Но това какво значение има сега? Признай си, човешко е сега, какво? Да, де, аз съм идвал тук при вас, нали, самата истина да кажа, защото даже тя, ако е, извикате нея, нека и тя да дойде без адвокат. Е, да тя дойде, веднага се обажда, веднага се обажда, защото аз самата истина ще кажа тук пред вас. Ето сега аз ще имаш тази възможност. От тук да. Насете започваш да говориш само и единствено истината. Тя и съдя Александрова. Ще те бие жена, че казват от тук. Стига. Нека сериозно да продължим със същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Добър ден на всички. Заповядайте, седнете, моля. Съдът открива съдебното заседание и поставя на разглеждане искова претенция, тъжба, подадена от господин Сезгин Хасан против ответницата Елисавета Николова, която е негова роднина по сватовство, омъжена за неговия брат Рейхан. Да. Ищеца се явява лично, тъжителя. Ответната страна уведомена не се явява. Представлява се от служебен защитник, адвокат Ирена Караколева. Здравейте, колега. Здравейте. По хода на делото, има ли възражение да се гледа ли делото? Господине? Да, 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 да. Да се гледа делото. Да. По хода на делото възражение правите ли? Няма на лице процесуална пречка да се гледа делото. Така. В такъв случай съда пристъпва към изясняване на претенцията от нейната фактическа страна. Вие обвинявате госпожата за това, че от вашия дом са изчезнали с нейно участие парични средства и семейни ценности. Кажете сега за колко пари става въпрос, за какви семейни ценности и изяснете откъде ги имате. Да. И къде са били скрити или къде са се намирали във вашия дом. Мисля, че това е значение и за защитата на ответната страна. Слушам ви, господине. Ами, тези пари имах къща в Разград. Да. Продадох си къща, значи 50 хиляди лева. Даже по банкова сметка съм си взимал парите. 50 хиляди лева от продажба на ваша къща в Разград. Да. И даже по банкова, чрез банкова сметка съм ги получил. Добре. Парите. И взима ги парите, значи. Изтеглихте ги от банката, не ги оставихте в банката на съхранение? Не, защото ми бяха нужни, нали, се разправяме с търговия орехи. Ние обикаляме, значи, цяла България. Орешари сме, значи. И имах нужда от тия пари, нали, да търгуваме. Даже от тези пари, от тия пари съм дал 7 хиляди лева. За? На брат ми. Така. И лично Елисавета дойде да ги иска тия пари. Тя даже си ги е казала, тез, нали, дето ги е взела парите, тези 7 хиляди лева. Тя даже дойде полицията. Да ги вземе лично тези да. Пари и видя къде вие си криете другите абсолютно, пари. Абсолютно. Аз както си ги знам парите и тя така ги знае парите в... Че са в раклата вътре, в една касичка. Вие близо ли живеете двете семейства? Близо ли живеете? Сега сме в един двор. Така. Една мрежа не отделя нас. Хубаво. Аз винаги помагах на тези. Нали? И семейни ценности, злато, така ли? Злато, да. Имаме, нали, ние правим сватби сега, нали, подаряваме. Имаше и подарени злата, дето ги пише имената на дъщерите ми. И тях са ги взимали. На коя дата установявате кражбата? 19 срещу 20. Кой месец? Януаря.
Да, тази година. Неделя. Вие къде бяхте в денят на изчезването на тези пари? В Русия, с жена ми. Пък дъщеря ми, голямата дъщеря си беше вкъщи. Има си дете на 4 годишно е. И майка ми с бабата начи. Дъщеря ви да. Била вкъщи, докато става кражбата? Да, да, тя си е вкъщи. И? Тя си е вкъщи. И какво участие има госпожа Елисавета Николова с изчезването на тези пари от дома ви? Да, да. Сега, значи, тези пари ги откраднаха. Който ги знае тези пари, къде са, значи? Щото ние влязохме вътре, абсолютно и полицията гледа там вътре, влезе, значи няма разхвърлено кога, никъде. Кога съобщихте на полицията? Още веднага, ние, защото тя много кръвта жена. Ние веднага разбрахме и дадохме телефонния номер на Елисавета кои и на Нетко. Кои хора са знаели, освен Елисавета, която е дошла да вземе тези пари, кои хора са знаели къде си държите парите? Само тя. Даже и брат ми не ги знае. Защото тя идва при мене, аз дам нея тези пари, значи да търгуват, нали, на брат ми. И тя ги дава на мъжа си, на брат ми, значи. 7000 лева съм дал. Значи, на брат ми съм дал. Обаче Елисавета ги взема от мен и ги знае точно добре, къде са. Добре, това е ясно. Но да. Как свързвате нея с изчезването на тези да, пари? Да, точно той сега. Разкажете. Значи, ние веднага там разбрахме и комшиите. Те, даже комшиите почнаха да плачат, нали, с дъщерите ми там, с жена ми там. Тя пък идва при началника там. Тя къде се е намирала във времето на изчезването? Там вкъщи си е. Била си е в нея. Да. Да, вкъщи. Еми тогава. И... Значи тя не е участвала в вземането на тези пари, след като си е била в нейния дом. Нали, точно той сега гледам, нали, да ви разкажа тук. Добре. Да. И... Чрез трето лице ли е станало вземането на парите? Не, те кражбата. Предварително са оговорили. Кои те? Елисавета и брат му, брат, значи Нетко. Предварително. Значи, по телефона. Значи, говорите за друго лице, което се намесва тук. Не само Елисавета, намесвате трето лице. Той е задържан даже. Той така? Си е задържан. Обаче аз искам да ви кажа... Нейният брат Нетко Михайлов. Да, той е задържан. Той е задържан. Искам да ви кажа организаторката, значи, инициаторката. Тя е Елисавета, значи. Този дето е задържан, не ми знаеше парите къде са. Аз на един затворник, на един рецидивист човек... Никой не може да си каже парите къде кой са. Кой е затворник и рецидивист? Този дето е задържан вече. Нейният брат. Да. Колега, имате ли въпроси към това, което се излага до тук? Имам въпрос, заповядайте. Да. Искам да ви попитам, според вас, всяка една кражба се извършва от лице, което е знаело кое къде се намирали. Не смятате ли, че би могъл извършителя и да не е знаел къде се намират парите ви? Да, обаче... Значи той, ако е влязал без да знае, той трябва да разхвърли нещо вътре. И той, значи, е влязал, все едно аз си влизам... Знаеме точно какво, да, къде да търси, зима, това имате предвид. Пак е сложил, значи, всичко точно, един чершав, убити бяха в един чершав. Пък, случайно ги намери само, случайно ги намери на зет ми парите. 15 000 евро бяха в една чанта, дамска чанта. Обаче точно на гардероба ги и на вашия зет парите и те са взети. Да, 15 000. Общо стават вече толкова. И общо стават 100 000. Да, точно. Точно и... Вие това го пишете и в жалбата до прокуратурата. Колегата е видял жалбата. Да, заповядайте, продължавайте не с въпроса. Не смятате ли, че извършителят, който е задържан брата на Елисавета, би могъл в един разговор просто да я е попитал къде се намират парите? Защо смятате, че именно тя е... съучастник и че тя го е подтикнала. Значи тос... Да, абсолютно значи, рецидивиста, дето е задържан, той абсолютно не идваше в селото, не влизаше. Даже в Разградския окръг. Защото полицаите го търсиха. Значи това са му доводите. Не. Свидетели водите ли за тия обстоятелства, които се излагат пред съда? Свидетели. Да, много свидетели имам. Даже са сега водите ли тук в съдебната зала свидетели? Имате ли, да, които да разпитаме? Да. Да заповяда свидетеля. За какви обстоятелства ще го изслушваме? Не ми... Само да не е за ваши подозрения и предположения. Факти. Свидетелят установява факти. Да. Добре. Да. Господине, съобщете... Той ги е послушал даже точно той. Значи, аз съм от съобщете град Шумен. Съобщете трите си имена първо. Значи, аз се казвам Атанас Анчев Илиев от град Шумен. На колко сте години? На 26. Имате ли родство с не, значи аз някой съм бил от страните? На... Обещавате ли да говорите истината пред съда? Да, обещавам. Има 5 години затвор за неверни свидетелски показания. Да, обещавам да така. Говоря. Какво ще заявите пред съда? Значи, този човек, целият ясно вест го познава, че
никогаш не е измамил някой човек. Винаги с честност, труд. Не е само за Сезгин Хасан говорите. Да. Ние се интересуваме от обвинението. Да, да. Аз искам да се изкаже, нали, поправилно. Защото той е човек, аз съм дошъл заради него. Той не знае какво български. Него никой не го съди в момента. Говорете за това, което се е случило. Какво му се е случило на него? Значи, парите след като се откранаха снаха му на Сезгин, вика такси, брат си взема парите, бяга. При майка си. Откъде, откъде ги имате тия впечатления? Точно той, ама аз исках да ги значи, кажа. Ама не може вие да казвате. Нали? Нали? Точно той. Свидетели сега, трябва полиция, да го обясни, не може вие да обяснявате. Значи ние като ги дадохме още първия ден, още ги дадохме телефонните номера на Елисавета и на Нетко. Ама господине, свидетели трябва да говори за това. Той си носи наказателна отговорност. Кажете вашите впечатление за факти, значи, които ще установите човек пред съда във връзка с изчезването на тая сума значи, пари. Аз имам в Стоян Михайловски брат. Лично моят брат е в Стоян Михайловски. И Стоян Михайловски и Хърсово са на 3-4 км. Да, говорете горе за долу. Това, което вие сте да. Видели с очите си и сте чули с ушите си. Да. Значи аз му звъня на този човек, идва в Шумен, вземам, отиваме в Хърсово, село Хърсово. По главния път те живеят на някаква си мизерна къща. И отидахме там и по сушето имаше едно малко прозорече, което нямаме нищо общо да сме влизали вътре, нещо да сме нарушавали права. За коя къща говориме? За къщата на кой? Елисавета майка и тя е там. И тя си беше там в къща. Бяха се разведели с мъжа си. Детето си беше в село Ясенец при баща си. Аз отидах там до прозореца, прослушах разговора. Той е човек, къде е открана парите, искаше да се върне. Те си поговориха по телефона. И аз всичко чух. Но откъде човек знаете вие, тя с кого говори по телефона? С брат си говори. Значи аз и цигански мога да ви обясня. Добре, как разбрахте, че тя говори с брат си? Значи аз цигански разбирам. Добре, вие ставате до прозореца и чувате да, нейния разговор с брат си по телефона. Да, имаш едно прозрачно перде и всичко се вижда. И чувам, нали... И вие се озовахте там в момента на този телефонен разговор? Да. Обаче той не беше с мене, той си беше в колата, аз сам отидах. Отидах, послушах разговора и тя го попита нещо, може ли да я направят на нея, на сестра му. И той какво й казва по телефона и тя се зарадва, почна да играе, да танцува вътре. Че няма страшно, никой нищо. Кои да й направят? Кои? Тези, от които са взели парите или... Да, че полицаите дали могат да я вкарат в затвора, защото съпруга и се и казваше, че може да влезе в затвора. Въпроси към господин свидетеля имате ли? Имам въпрос, да. Вие как чухте какво и казва съпруга и след като не са говорили наживо в стаята, твърдите, че сте чули телефонен разговор? Не е така. Не с съпруга и. Не, с брат си с говори. Брати. Телефона брат ти беше в Германия избягал. А как разбрахте за какво деяние именно става въпрос? Значи, не и беше страх за да не влезе в затвора, за да не ги излезе името, нали, че живее в този село от колко години, излиза чрез хора и... Било е страх да не се случи нещо да. С брат си или лично с нея. Искаше цялата вина да остави върху брат си. Да. Аз приключвам да разпитвам господина, защото няма смисъл това, което се чува. Ход по същество. Кажете, какво искате от този съд? За какво дойдохте в моята съдебна зала днес? Ами, за какво значи става вече една година? Ние така ги открихме с полицията. Ги има досъдебно производство, да. Води се разследване. Не сте доволни? Прокуратурата си гледа работа, полицията си гледа работа. Обаче не можем да стигнем до делото. Защото правят едни работи, глупости правят. Направо се плашат от мене и ми правят жалби. Плашат се от мене и само... Искате да кажете, че възпрепятстват разследването? Да, разследването, да. Разбрах. И прокуратурата си гледа работа. Не, че не си гледа работа. Обаче няма от тях... Не мога да се отърват. Никой не мога да се отърват. Колега по същество на този процес. Уважаема госпожо председател, считам, че повдигнатото спрямо под защитната ми обвинение не се доказа по един несъмнен и категоричен начин, такъв какъвто именно изисква наказателния закон. Една присъда не може да почива на предположения, на догадки. В случая считам, че именно предположения и догадки са на пострадалия, досежно участието на моята подзащитна в извършеното деяние. В случай, че имаше каквито и да било съмнения или доказателства в тази насока, безспорно Елисавета, ако не задържана, то поне щеше да бъде привлечена в качеството на обвиняемо лице, като съизвършител на брат си.
Такива доказателства не се представиха. В тази връзка, както и от всички представени писмени доказателства, от които, за да не бавя време да коментирам всяко едно от тях, дори не се доказва продажба на къща от пострадалия. Представен е един предварителен договор за покупко-продажба на недвижим имот, който не е нотариално заверен. Това не изисква закона, нотариална форма, но от този договор дори не става ясно за какъв имот става въпрос. Тоест, не е посочен нито адреса, нито вида на имота, дори и не е цитиран в пълност нотариалния акт, въз основа на който се прехвърля имота. Не са представени никакви коментар доказателства и за доказателствата парите. За касаещи досъдебното производство, съвсем накратко. Във връзка с копието от протоколи от досъдебно производство, първо, същите са неотносими до толкова, доколкото... Съда ще ги обсъди. Съда се отегли и ще постанови решение след съвещание. Всички да станат. Сезгин, кой направи тези плакати на Елисавета, които ги видяхме да горят с началото на репортажа? Имаше едни плакати с снимките на снимка на Елисавета. Кой ги направи? Ние ги направихме. Кои сте вие? Ние с жена ми. С жена ми. Ходихме и направихме два плаката, значи. Два плаката? Да. Вие ги поръчахте, вие ги платихте, вие ги направихте. Да. А другите хора около вас откъде бяха? Как се взеха? Ясновица. Какви са те? Комшии там. Ма и те се оплакват от Елисавета ли? Какво да ви кажа, вече не знам за тази жена. Изобщо, добре, ти нали, защо дружиш с нейния брат, като е... Той даже е бил в затвора преди ли сега вече? Той не е, беше комшия. Този човек беше не обяснявай какъв е бил. Аз те питам, ти ходиш на машинки, явно ротативки с него. Някой път се ходиш и по жени с него. Къде казах? С него? Той е един къде се по жени. Той е един... Абе, какъв е? Я кажи. Дед не може да ходи по жени. Така ли? Какво да ви кажа аз? Сега по жени ходим по машинки. На машинки се ходили сме. Даже имам там други приятели. Нали? То всеки един човек вече... Вие сте били явно близки с този човек. Не сме били близки, ние бяхме комшии с него. Беше на квартира. Е, по комшийски? Вие сте си излизали. Да, бе, да. И с него сме отишли, значи с други сме отишли. Добре, значи аз сега да опитам, вие комшии ли сте или приятели двамата? Не, той не беше зет, не беше. Той живее в Шумен. Кой е зет? Ти му беше зет. Не, бърбочетката. Съвсем се обърках, господи. Еми, объркахме се вече. Обърках се, да. Ако бяха 5-10 хиляди, аз им казах. Няма, щях да ги оставя така. Останаха ли още пари? Останаха ли още пари след кражбата? Няма, бе, те ма изкореника много яко ма изкорениха. Парите са в Беломорци, във баща му. В Беломорци са парите. Пръстен имаме доказателство. Аз как да докажа какво да правя на телевизия? Къде са парите? Беломорци. Беломорци са парите, и сега ги има 40-50. Това село ли е? Град ли е? То е село, но се води Търговищко там. Аз как да докажа? Ама ти как разбра, че там са парите? При кого са? Абе, човек, нетко ми каза, аз ни дойдохме с тоя затворника. Вика, викам, как го направи това нещо? Аз те съжалявам много, каза. Ти, нали, сме ти го питаш как те е украл? В смисъл, нека не са... Питам те сега, обаче наистина ми е важно. Откъде знаеш, че парите са там? Нетко ги казва тези работи. Нетко е брата на Елисавета ли е нетко? Да. Да. Той ти казва къде са парите. Да, искаш и там да отидеш. Мишо, да си ги вземеш. Как да отидеш? Точно ги вземеш, искам да ви кажа, обаче, нема слушах ти малко, но 2 минутки само. Аз не мога да се изкажа, аз просто какво да правя, аз съм побъркан от една година вече. Ама добре, обаче сега събери си акъла и ми кажи, тези точно, пари ти ходил ли си да ги видиш, буркани ли са, под дюшека ли са, какво са? Ходи ли до това място, където ти казва нетко? Нетко ми каза така, се изгине, вика, тези пари аз ги взимах, вика, отвътре. Как ги взема? Даже полицията го пита така, нетко, тези пари как ги взема? Ами влязох вътре. Как си влязат? С една братвичка отворих вика прозореца, влязох и ги взимах. Кой ти ги каза тези пари къде са? Сестра ми ги каза. Значи, сестра ми каза точно къде са. Преди кражбата и каза. И той ти каза и къде са скрити сега, така ли? Да, бе, да. А защо? А не ти ли каза, отиди да си ги вземеш? Но точно малко ме оставите, нали, да ви разкажа. Да,
А, да. Набързо да ви кажа. Става ли? Нека да направим едно кратко прекъсване и ще продължим. Тъкмо историята стана изключително интересна. Така. Стигнахме до развръзката. След малко ще дойде да. И финала, надявам се. Имате още една минута да гласувате на страницата на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото и щецът Сезгин Хасан или неговата снаха Елисавета Михайлова, която е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои от следните начини на телефон 088-636-3444. На адрес град София 1592, булевар Христофор Кумф, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл спор@ntv.bg. Сега прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 339-та съдебен спор, който условно сме нарекли снаха ми е крадва. Това твърди ищецът Сезгин Хасан. Ответницата Елисавета Михайлова се представлява от служебно назначение адвокат Ирена Караколева, която оспорва иска. Ще съберем моралния двод сега, пристав Ивайло Спасимиров. Сега, стигнахме до развръзката. Значи, но ние по време на рекламите се говорихме. Ясно е, той си е признал, значи, брати на Елисавета, че е откраднал парите. В момента се води там някакво следствие или какво, нали, арестуване. Така, добре. Ти всъщност си дошъл при нас, за да кажеш, че Елисавета е в дълто на нещата и искаш просто всички да разберат, че тя е виновницата. Тя е, аз как да го ви купя? Добре! Тя е, абсолютно е тя вече. Да. Тя, защото имам си записи от тя, от баща. Ти всъщност си каза, че и братвишката, с която уж брат и твърди, да, че е разбил вашата къща там, да, и каквото е, и касата, в която са били парите, да, са намерени къде? В нейната къща. Нейната къща. Което би трябвало да предполага нещо сега. Аз... Намираш в крайна сметка касата, даже която да ви... е била негова, в нейната къща. Това нищо ли не означава? Забрави да ви каже пръстина. За мен означава до толкова, че би могла да е актуална и версията, която на записът каза Елисавета, именно, че парите са проиграни по ротативки от брати и от тъжителят и че е възможно той самия да е оставил касата в нейния двор. Логично е извършителя да избяга от следите, да, а не да ги остави в собствения си двор. Брадичката, кое е оставил на черния дом, пръстена ми защо е в тях? Доколкото имам данни, никакви бижута не са открити по делото. И вие сам казвате, че нищо не е намерено. Тогава да те попитам един много ключов въпрос. Добре, питай. Ти защо, като знаеш къде са парите, не отиш да си ги вземеш? Ние се разбрахме, нетко ще ходи с полицията. Там и даже ще ми каза, ще го хване от гушата баща си и ще ти ги дам парите, вика. Ще ти ги дам. Ма ти защо не отидеш да си ги вземеш? Или ти смяташ, че ти няма да ти ги дадат? Няма пари, вика, човека. Няма, те и профукаха ли ги? Те са опасни. Не бе, имат пари, още има, каза. Даже цялото злато е при баща ми, вика, човека. Цялото злато е при него, вика. Само един ланец съм продал в Германия, вика. Един ланец съм продал. Яко се спорчува. Абе, яко, бе, аз за кого съм дошъл тук? Тя полицията знае, прокуратурата знае и ги си гледат работа. Не казвам, че не си гледат работа. Обаче те правят, тя се плаши от мене, тя ще я бия, не знам какво, жалба пускат, опа, няма дело. Абе, човек... А тая ли съвета за нещо друго, мразиш ли я? Не, в смисъл, с нещо трънли ти е в очите. Е, сега я мразя, защото ми открадна парите. Как да ви го кажа? Добре, ама тя е жена на брат ти. Ти с брат ти разбираш ли се все още? А брат ми е съучастник, защото... жена си ми закарал парите. Имам записи, дискове имам в полицията. Как ги е закарал парите ми? Това пък твоя брат ли? Да, бе, моя брат, бе. Аз ние сме заплетени вече. Мъжена ли са? Яко, нали, тикам... Извинявайте за израза, но вие като свински, да, черва сте се оплели. Много. Няма разплитане, камо ли за един час? Няма, за той. За той какво да направим? Имам дискове, имам записи. Човека, втория баща на Елисавета, вика, Елисавета ги докара парите. Втория баща сега на Елисавета. А да, за първия пък изобщо да не споменаваме. Първия баща имам пак записи. Ай, от първия имаш. От първия. Те са едни. Аз гледам да кажа. Вие турски преселници ли сте? Да, какви сте всъщност? Турци ли сте или сте цигани? Турци. Турците. Да. Значи всъщност вие като говорите, говорите на турски, така, защото аз не разбрах. Да. Даже ако беше така да говоря, щях да ме разберете малко, нали? А, ако искаш, мога да започнем от начало на турски. Така. Пари има ли сега? Като те гледам, добре изглеждаш, така, барнал си се днес. Каза, че от орехи, така ли си... Да. Търгуваш с орехи? Значи, да. Цяла Бяла Слатина знае, Кържали знае, че ние сме в района с колите и изкупуваме орехи. Значи, изкупувате? Да. Значи... Не берете, изкупувате? Да. Орехи. Правиме търговка. Не знаех. Следващия път, като си купя орехи, ще знам. Ето, това са неговите орехи. Ами ако кажете къде живеете, ако имате орехи, веднага ще я намирам. Нека да видим как са гласували хората в залата. Да. Всички с изключение на един гласуват за теб. Вярват, че ти си потърпев, че пари са откраднати. Кой е този един, който не му вярва? Кой? Той се объркал или кой е? Само да сдигне ръката. Не, не съм се объркала. А, първо слушам те, Петя. Адвокатката. Да.
Второ, почти нищо не разбрах. Те много се объркаха. Да. Точното и... Ага. Сетоха се и аз просто не мога да стигна до... Добре, сега ще видим и как са гласували нашите зрители във Фейсбук. Аз разбрах едно. Всички са титрън в очите. И Елисавета, и първия баща, и втория баща, и брата, и чичото, и лелета, и така стигнахме до съдията. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Съдебно определение. Днес на 6 декември 2015 година съдия Александрова по фактите и обстоятелствата, изложени от ищеца Сезгин Хасан против ответницата Елисавета Николова, съдът намира, че претенцията е процесуално недопустима, като такава не подлежи на разглеждане на служебно прекратяване. Липсва, както и в открито съдебно заседание, не беше заявен петитум. Съдът следва да бъде обвързан с конкретно искане, подадената искова молба. Излагат се обстоятелства, свързани с досъдебно производство, по което нещата са в ръцете на прокуратурата. Гражданският съд правораздава по претенция с заявено искане. Не се изясни дали ответницата следва да ви върне тези 100 000 лева, дали се намират при нея. За пълнота на изложението следва да се отбележи, че не доказвате по никакъв законен начин да сте придобил и притежавал такава парична сума от отчуждаване на недвижим имот или по някакъв друг законен начин. Така че гражданският съд прекратява производството с определение. Закривам заседанието. Свободни сте. Ох, дано все да имаш пари и да не ти ги крадат. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд. В събота ще разгледаме иск срещу стопаните на кравата Зорница. Аз като една стопанка на кучето Чони отивам да го нахраня. Останете с програмата на Нова телевизия. Успех ти пожелавам, отиди си, вземи парите, чуваш ли? Знаеш къде са? Знам ги, не ги дават вече.